Знаете ли, че всички кучета са забранени в Антарктида от април 1994 година? Тази забрана е въведена поради опасения, че кучетата могат да разпространяват болести сред тюлените. Здравейте! Ако харесвате съдържание като това, не забравяйте да се абонирате. А сега, нека започваме. Знаете ли, че в Антарктида вече няма кучета? Да, точно така. От април 1994 година кучетата са напълно забранени на този супер студен континент. Причината? Не защото пингвините са станали алергични, а защото се оказало, че нашите космати приятели могат да разпространяват болести сред тюлените. Представете си малките пухкави изследователи да се срещат с тюлените и да си разменят болести. Вместо това, Антарктида вече е изцяло куче-свободна зона. Учените се грижат за опазването на животните и екосистемата, така че всички четириноги приятели трябва да останат далеч от ледовете и айсбергите. Но пък това означава, че ако някой някога реши да се разходи там с куче, ще има сериозен проблем с местните правила. Така че, ако обичате кучета и мечтаете да ги водите на Антарктида, съжалявам, няма шанс. А сега ми е интересно да чуя вашето мнение. Кой би искал кучетата да се върнат в Антарктида? Или сте за запазване на тюлените чисти и здрави? Пишете коментарите си долу и не забравяйте да се абонирате за канала за още забавни и странни факти от нашия свят.